Винаги, когато някой ме попита какво представлява денят на жената предприемач, аз имам няколко неща, които казвам, а именно едно от най-големите събития за предприемачество се превърна през годините. Доста теми сме внедрявали за баланс, за здраве, за професионални успехи. Въобще не сме пропускали различните роли, през които минава жената, бидейки предприемач и оставайки си дама на първо място. Като един посланик на денят на жената предприемач, да отправиш своето послание за този баланс. Да се посвещаваме повече на семейството, понякога повече на бизнеса. И за да имаме тази свобода, всъщност ние трябва да се научим да бъдем лидери, да се научим да не се притесняваме, да обучаваме хората, да даваме, за да можем да разчитаме в един момент и да си позволим тази свобода да можем да интегрираме семейството в работата в семейството и така нататък, което всъщност понякога е доста предизвикателна задача. Добре дошли на поредния епизод от влог за Лидерски форум 2025 и Денят на жената предприемач 2025. Днес на гости ми е Славянка Стойкова, посланик на Денят на жената предприемач, откакто е в България този формат, който се случва още в 142 държави по целия свят. Добре дошла, Слави. Добре заварила, Деши. Благодаря, че прие поканата днес да направим това детайлно интервю с теб. Ти, понеже си лидер, предприемач от толкова много години, така че ми се иска аудиторията да те опознае в различни аспекти. И за това би ли се представила съвсем накратко? Да, разбира се, това може би няма да бъде много различен аспект от това, което съм се представила и преди, но всъщност аз съм предприемач. Много често ме питат дали моята работа е да бъда посланник на тази мисия. Не, всъщност аз съм била предприемач преди да стана такъв. И моята фирма всъщност се занимава с козметика, професионална козметика. Ние работим B2B с бизнес, така че това е много накратко за мен. Ти от доста време се занимаваш с световни брандове, които са тук на българския пазар, утвърждаваш ги и развиваш средата в сферата на бюти индустрията. И доста така си разпознаваема там. Много неща си научила, пътувала си по целия свят в различни обучения. Би ли казала нещо, което така си набрала като букет от различните обучения, такива неща, които си взела и мислиш, че са ти много ценни и продължават да са ти ценни да ги прилагаш? Да, бих казала, че всъщност ние не откриваме топлата вода в България. Има изключително много неща, които се случват в чужбина и са много интересни, както по отношение на лидерство, така и по отношение на корпоративна социална отговорност. Нещо, което големите компании все повече залагат и брандовете, с които работим. Ние в България, знаете, че малко по-бавно се движим в това отношение, но смятам, че това е важно за всяка компания, за всеки лидер, за всеки предприемач, който развива бизнес и който всъщност неговата мисия е да развива обществото, освен да развива своя бизнес. Ти от колко години се занимаваш с предприемачество? 15 години. За тези 15 години има ли някой урок, който много те е променил след това? Знаеш ли, Деси, може би урока, който ми е бил най-труден и ме е променял постепенно и съм стигнал до тук поради него, е урока да мога да се съхраня. И това е много ценен урок, според мен, за всяка дама предприемач, защото ние жонглираме с много различни роли и за да можем да бъдем ефективни и за всички останали, основата сме ние самите. Тоест, ако ние можем да се съхраним, ако ние можем да се обичаме достатъчно, за да се изграждаме, да се надграждаме, да се развиваме, всъщност ние сме изключително полезни на всички останали. Би ли споделила твоята тайна ти да поддържаш този баланс? Моята тайна е винаги да отделям време за себе си. И когато казвам отделям време за себе си, понякога, като всяка жена, имам нужда да се поглезя малко, имам нужда от спокойствие или да се наспя. Сънят за нас жените е особено важен, ако искаме да изглеждаме добре. Но понякога това време е просто време, в което ти можеш да се затвориш, можеш да помислиш за нещата от деня, да вземеш решение и да не бързаш, да не бягаш постоянно от задача на задача, без да осъзнаваш какво се случва и по какъв начин искаш да действаш напред, какво е твоето автентично аз.
Ами много хубаво каза, че сънят всъщност е едно от нещата, които е задължително да правим. Предполагам, че тук визираше и за кожата, и за... Да, така е. И за здравето. И за здравето цялостно. Ти като експерт по това да съхраняваме кожата си здрава, възможно най-свежа, независимо от възрастта, на която сме, защото тя може да изглежда свежа и здрава и на по-преломна възраст. Какъв съвет би дала на дамите като ритуал, който да не пропускат да правят, може би в ежедневието си? Да, много накратко ще се опитам да го кажа, защото всъщност ние водим и консултираме професионалисти в много по-голям, много по-широк формат, но ако трябва да кажа буквално с няколко думи какво е изключително необходимо, вече казахме съня, здравословния начин на живот, пиенето на вода и ако говорим за кожата като кожа козметика, бих казала почистването и хидратацията. Това са може би най-основните неща, които всяка дама трябва да има в своята аптечка, такава с кремове. Да не излиза без хидратация. Да не излиза без хидратация. И зима и лято. Да, освен без бутилка вода и без хидратация върху кожата. Да си кожата да пие и тялото да пие. Да, абсолютно. Благодаря ти за този съвет. Аз също така от личен опит съм ти много благодарна за всичките години, в които си ми давала съвети. Аз къде съм ги послушала всичките, къде не съм, но пък всеки един от тях ми е дал своята полезност, за да мога и аз да се чувствам добре в кожата си. Буквално и преносно. Благодаря ти и аз за доверието. Благодаря ти много. Сега ми се иска да кажеш, ти се ребрандира преди време, и Crimson Cosmetics е в момента наименованието на дистрибутора, но би ли казала това решение откъде дойде? Откъде се провокира? Първо, разпознаваемост имахте доста голяма с предишното си на име. То остава в част от портфолиото, но това е един скок към бизнес растеж, към нещо, което ти си преценила, че искаш да направиш. От какво беше провокирана? Беше провокирано съвсем технически от разширяването на компанията, т.е. ние започнахме да представяме не един бранд, а втори и вече 3 бранда имаме в своето портфолио и трябваше да имаме собствено име на дистрибутор и да изградим такова, а чисто как да кажа, развойно за мен като личност, развойно за компанията като бизнес. Този момент беше необходим, защото в един момент ние имахме много специфичен начин на работа и това го отбелязваха нашите партньори, чуждестранни партньори. И когато ти имаш нещо, което е хубаво, нещо, което е различно, всъщност и имаш самочувствието, че си го направил по този начин, всъщност според мен е много добре да кажеш на света, хей, ние вече сме, в нашия случай Crimson Professional Cosmetics, и ние нещата ги правим по този начин. Това е нашия бранд. Ние изграждаме нашия бранд. Да, и правите доста неща от анализ на кожата през различни процедури, които всъщност могат да бъдат адаптирани за абсолютно всяка дама, може би и господа. И имате като клиенти. Имаме, в представителния център имаме всъщност пълен набор от процедурите, както на Скейн, така естествено може да се тестват и другите ни две марки, VM и Tisserand. Добре, прекрасно. Искам и се да споделиш като жена предприемач и както каза в различни роли, ти си в роля и на майка, и на съпруга, и на жена предприемач, и на дама, която също, както каза, отделя време за себе си. Какво е това нещо, от което никога не правиш компромиси и винаги гледаш да е част от деня ти? Аз го загатнах до някъде, никога не правя компромис със себе си и може да звучи супер егоистично и тук сигурно ще ме захвърлят с камъни всички, които все още не са стигнали до този момент да мислят на първо място за себе си, но аз наистина дълбоко вярвам, че давам много и на семейството си, и на детето си, и на бизнеса си, когато аз съм добре, когато ние не сме в кондиция, всъщност нищо не можем да предложим. И това е една безотговорност. Отговорността е така много любима моя дума и много любима моя ценност. Защо? Защото всъщност ние трябва да бъдем отговорни не само към другите, а именно да изпълняваме ангажиментите. Това е ясно. Това обществото ни го налага като цяло. Но да бъдем отговорни към себе си, защото бидейки отговорни към себе си, развивайки себе си, всъщност ние развиваме и средата около себе си. Това е за мен най-важното, всъщност се превърна в най-важното нещо, за да можем да бъдем добре.
Ние всъщност през последните 7 години в менажирането на Денят на жената предприемач 2025 доста теми сме внедрявали за баланс, за здраве, за професионални успехи. Въобще не сме пропускали различните роли, през които минава жената, бидейки предприемач и оставайки си дама на първо място. Да. И така ми се иска като един посланник на Денят на жената предприемач да отправиш своето послание за този баланс. Аз бих казал, отправям го всъщност най-вече към дамите, предвид, че говорим за баланс, защото при нас е една идея по-трудно от гледна точка на това, че като цяло ние отглеждаме децата, грижим се за къщата, т.е. имаме и други роли, освен това да бъдем предприемачи, да развиваме бизнес и така нататък. И всъщност това, което за мен е важно в баланса е да интегрираме. А да интегрираме означава да усещаме в различни периоди, ние имаме нужда да правим различни неща. Понякога се посвещаваме повече на семейството, понякога повече на бизнеса. И за да имаме тази свобода, всъщност ние трябва да се научим да бъдем лидери, да се научим да споделяме, т.е. да не се притесняваме, да обучаваме хората, да даваме, за да можем да разчитаме в един момент и да си позволим тази свобода да можем да интегрираме семейството в работата в семейството и така нататък, което всъщност понякога е доста предизвикателна задача, но пък с положително мислене и с желание е напълно постижима. А като жена лидер, кои би отбелязала като трите качества, които присъстват във всеки един успешен лидер? Във всеки един успешен лидер, според мен, трябва да има харизма и това за мен е изключително важно. Всъщност, ние все повече управляваме поне жените със сигурност, чрез емоции, чрез свързване с хората и за мен това е едно от качествата, които ще бъдат качествата и на следващото поколение. И харизмата наистина я поставям, може би, на първо място. Автентичност, защото всъщност когато сме автентични, наистина сме себе си, даваме това, което имаме вътре, най-доброто, което имаме вътре навън и нямаме маски, нямаме роли, които да ни притесняват, да се чудим. Хората го усещат, когато сме автентични и това също е много важно. И гъвкавост може би е един трети елемент, който наистина ценя. Освен отговорност, за която вече казах, гъвкавостта е нещо, което можем така... дава ни възможност да приемаме неща, които ако сме съвсем негъвкави, няма да приемем, а понякога се налага. Тази година какво може да очакваме повече на Денят на жената предприемач 2025? Този въпрос е много лесен, Деси. Явно си оставя лесните въпроси за края, защото всъщност за мен Денят на жената предприемач и винаги, когато някой ме попита какво представлява Денят на жената предприемач, аз имам няколко неща, които казвам, а именно едно от най-големите събития за предприемачество се превърна през годините и всяка година всъщност това събитие се надгражда повече и повече. Ние екипа, сигурно и ти ще потвърдиш, че много често сами изненадваме себе си какви мащаби успяваме да достигнем и колко щастливи и готини са обратните връзки след това на хората, които са го посетили. Това, което очакваме през тази година е всъщност обвързване с лидерския форум, защото смятаме, че е важно, всеки от нас е лидер, независимо дали жена, дали мъж. Всъщност, за да бъдем предприемачи и не само предприемачи, ние може да бъдем лидери в своя екип. Няма ограничения в това отношение. Ние трябва да се развиваме. Лидерите имат нужда постоянно от храна за своята креативност, за своето развитие и така нататък. И съм много щастлива, че първата част всъщност на Деня на жената предприемач, на целия ден, 24-ти, ще бъде посветена на лидерския форум, а след това ще продължим с по-женски теми, по-празнични такива елементи, които всъщност вече честват самия Ден на жената предприемач, който, както каза, се празнува и в цял свят. Ти в началото започна, че все повече е световна тенденция с корпоративно-социална отговорност и тази година е една от новостите, не случайно, която целият екип и аз и ти и нашите половинки Андриан и Васил са приели, е бизнеси с кауза, така че ние, следвайки световните тенденции, ще покажем тази година един нов нюанс, но пък запазвайки за вдъхновяващите жени, които сме вече за поредна година организатори на тези номинации. За теб какво усещане искаш да си
тръгнат хората, така като си тръгват от този 24 ноември, с какво усещане искаш да си тръгнат? Искам да си тръгнат щастливи на първо място. Това е към вас. Искам да бъдете щастливи. И искам да имате поне едно нещо, което да си вземете и от следващия ден да можете да интегрирате в своята работа, което да ви вдъхнови и да ви дава през следващата година идеи за това как искате да развиете бизнеса, как да бъдете по-добри, защо и не как да развиете обществото. Това може би е така моето желание за след събитието, освен да се забавляваме, освен да правим контакти ценни, защото за мен каймака на бизнеса всъщност идва на това събитие, така че това са моите пожелания. Така, когато го спомена, се сетих преди няколко дена, бях на едно събитие, на едно награждаване. Една от дамите каза, тази година идвам, защото миналата година, когато бях, тя е от много отдавна, е предприемач в сферата на модата, там ми се отключиха неща, които започнах да действам и в днешно време, една година по-късно, даже още няма една година, каза, че случила и задвижила всички тези неща заради отключване, което се е случило в нея посредством нашите панели. И това не е първият такъв коментар, това който ще да кажа, че всъщност това, ако вече отидем малко по-към енергийната част на това събитие, определено не е първия и последен коментар за него по този начин. Много се радвам, че хората чувстват енергията, любовта и желанието, което влагаме в това събитие. И се събират да честваме предприемачеството. Да, и аз бих казала, че миналата година, понеже се наложи да светнем лампите, хората да си тръгнат, тази година ще ги изпратим с танци, така че да не светваме лампите, а по-скоро ще ги загасим, за да може да има танци, на който колкото време иска в балната зала на Гранд Хотел Милениум. На 24 ноември ви очакваме там.